към природата му изцяло и покрай. Кои са тези думи, които представляват пълното вграждане на лирическия герой в природа? Персонификациите разбирам на лесен, любовен и тих привет. Не е точно това, което се... Не искам. Последните часове сме. Може, разбира се, то не съм тук странен гост. Ето го. Не съм тук странен гост. Ще го пимнем. Не съм тук странен гост, природата всегда. Буйната природа, каквония живот. Обожавам литературата и аз. Нови очи имаш. Да, старите са за пране. И сложих новите. Вам бездни висоти, вам гледки великанци. Така, за да стигне своя апогей, в кои думи? Апогей означава връх. И аз съм на София, аз съм на 19, добре, хубаво. Не ме интересува по принцип. Още по-голям връх в съдосрещането за той и природата. Аз тук не се родих, тук бих желал да тлея. Здрасти. Това е. Значи, апогея, това е, че Гейл. той се може да се слее в същността на природата. Прощайте, хора. За да искаш такова нещо, а Вазов е изключително чувствена натура и всяко нещо е пропито от неговата мисъл и чувство, което е изложено и двама човека гледат тази да глупост. и да се възхитим на начина на изразяване. Красавица. Благодаря. Това е молитвата му. Тук бих желал да тлея. Няма да се обадя. Как виждате някой момиче да звънне на някой, който се предлага по TikTok? Тъпи ли сте? И Пририлският манастир носи характера на стихотворение с характеристика на ода. Това, ако искате, може да си го запишете, защото много добре знаете, че когато правим тестове, има такива въпросчета. Много си известна, Бегери, нали така? Многобройни са похвалите, които той използва, Имаш ли гаки? за да Не. пресъздаде Имам 3. своя патос, своята енергия, своето чувство, своите мисли. Има много сравнения, има природни символи, И какво е смешното? Аз го познавам. Толкова смешно. Ще бъде някакво. Това беше звезди. Какво е инверсия? Не този, който се смее, другия. Не, инверсия, когато Кое даскало сте? Тайна. Какъв час имате литература? Защо не учиш? Кой е казал, че не уча? Просто ми е скучно сега. Няма какво да правя, оформена си. Не си правите някакви тъпи изводи от TikTok, хора. Честит рожден ден, Петко. Аз да не съм тук Вели с поздравите. Ти честите рождения ден. Честит рожден ден, Петко. Поздрав от Вели и от тези двете. Здравей, здравей. Запишете си, стихотворението има одически характер. Благодаря за розичката. Ода, ще кажа, че е с характеристики на ода. Стихотворението има одически характер. Красива си, благодаря. Одически характер. София. I'm from София. То си го пише. Май съм в чуждестранния TikTok. Чао, красиво ангелче. Чао. Природни символи. Страхотни устни имаш, да знаеш. Знам. Природни? Благодаря. Природни символи, образи и олицетворения. Използваме също контрасти. Майката търси ли зет? Майка ми е много капризна за зет, така че... Точно така.
Подмазват се да знаеш. Що не пишеш в час? Защото мога да си го позволя. Точно. Ти ако не можеш, твой проблем. Просто свърших, така че нищо не може да ми кажете. Много си гадна, знам. Благодаря. Ще приема се. Какви отговори само? Трябва да ходим. Остроумни. Къде ще ходите? Това. Караме. Hello, beautiful. Hi. Благодаря за розичката. Имаш ли сега жене? Не ви стигнаха. Да, прав съм. Здравейте. Нов 95 човека гледат това нещо. Благодаря за розичката. Хора, напишете, 11 клас сме малко... От кой квартал на София? Леле, господи. Това прозвуча като умираща патица. Хора, моля ви по-леко с крещението. Къде учиш? На майната. Ами то може да е майната ти или майната. Звезди писа Бояна. Can I see your friends? No. Гергана. Джуманджи. Шефка го раздаваш. За тебе, шефке, думи няма. Какво е? На тъпи въпроси се отговарят с тъпи отговори. По-тъпи отговори. Тъпи въпроси отговаря също по-тъпи отговори. Гери пак е да. Да. Аз ще чучна тук. Да, чучи, да не сяда тая, да не се наподбора. Знаеш ли немски? Не. Коя зодия си? Риби. Сърбия. Чете ми от нашото знание. От София ли си? Да! Казах го 20 пъти. Не, в България съм. Ама аз написах София, България. Иди учас. Няма. Ти ли ще ми кажеш? Извинявайте, хора. Просто на тъпи въпроси, тъпи отговори. Поздрави от Белград, красива си, благодаря ти. Поздрави от София. Риби. Да, риби съм. Здравейте. Оле. От 1:30. От 1:40. Питате. Въпросът е защо питате? Да ни бъдете... И ти си много тъпа. Много мило. Видих се. Леле, зодия Риби, най-сексапилната зодия. Тази зодия, ужас. Как мога ми коментират такива неща? Оле, ужас, добре. Да. Hi from London, hi from Sofia. Are you in school? Yes. Еми се обидиш? Не, няма. Ако не разбираш от сарказъм, твой проблем. Ако се казвах Петко, щях да се обидя, ама се казвам Гергана и няма да се обидя. Супер. Що няма злоба си мисля? Верно са тъпи въпроси. Ами как няма да има злоба, като има тъпи въпроси, хора? Благодаря за близалката. You look good. Thank you. Здравей, здравей. Продавам краставици, някой иска ли? Да. Купувам 3 килограма. Салам. И салам купувам. 3 килограма. Здрасти.